Тия хора наистина са отрано на плаж. Илия Николов, здрасти, Джак, здрасти отново. Аз не знам какво става тук. Така, който не съм го поздравила да извинява. Ето го правят така, защото лятото не мога. Тук умираш от чега. Ето такова, навес, навес, нали? Леле, вчера, значи, благодаря, Валерия, не става. Мерси много. Заведението тук още не работят, само плажа е отворен. В Никитец. Това е пункт фарно заради фара на Марбея. Затова е добре. Домбре. Така. Такова е положението. Мобилния, здрасти. Къде ходиш, бе? Хора, видето видео не виждам. Стига с тия битки, бе. Ели ще ме ядосте, ще пусна една битка маса. Нямам желание в момента. Малко сенка. Водата тече от мене. Айде, лело, да завратим. Деца. Сепнава се, чоба. Колко аз няма как го събере в четенки. Майко, вижте прическата, бе. Рок-н-рол, бейби. Рок-н-рол. Стой сам. Това се казва лайнарка. Тая кола се казва лайнарка. Чисти запушените канали, аз съм я кръстила лайнарка. Иска да ви покажа на тая прическата. Рок-н-рол, бейби. Ей, бейбе, Мари. Какъв този зум? Така. Ей. Аз ви кажа, това ме стресира малко тази. Прическата и по-точно ме стресира. Плажа, ето ти го плажа, бе. То ми омръзнало този плаж. На вас ви е интересно, съгласна съм, на мен хич не ви е интересно. Тук съм 13 години и това нещо го виждам всеки ден. Просто си правя разходката. И аз зяпам, не зяпате само вие, само че зяпаме в различни посоки. Това тук заради пристанището, това плаш е плитък, няма вълни. Плитко е до там да влезеш, аз съм влизала и там от камъните съм влизала долу. И е плитко, аз не мога да плувам и съм влизала. Вижте къде са хората. И стоят прави. Много е чиста водата, не виждаш ли? И рибките се виждат. Защо подикът накън? Дигни си гащите, бе, манго. Бъх. Тук на тая ще правят плитки. Аз правя на моите дете. Ама не бих се подложила. Аз имам много коса. На сянка е 34. Тук правят форма на дърветата, вижте. Тук тия дърваци всяка година ги вкарват под еднаква форма, за да може хората да върват на сянка. Оттам е слънцето, тук е сянката, защото е много топ. Другите са направени с лица. Явно сега ги почват. Не знам какво става. Ще ме бият някъде. Тая да ме набие. Майко, това са едно валекша магази, да не ме бие тая. С толкова дебела не съм се била. Едно време, като бех малка, лигава, тъпа, разбираш ли, всеки тинейджър по трасена некъде, съм прила на такива изцепки. Ама сега вече ще я бия с думи. Само като ти кажеш, се погледне в огледалото и до там тя се отчаяла, ще да се отдави. Да. Бой, бе, ама ти знаеш, че ако ме тресне, ако скачи върху мене, ме натисне, какво ще ми стане, бе, човек? Аз съм на тая, на едната страна, бе. Шово, валяк ще мине през мене. Това го мраза. За мен е не на руснаците. Гледайте, украинците. Гледайте какво става. И тук ги приемат с отворени обятия. Че украинци направо толкова ме дразнат, че си не имате на идея. Това да го махнат направо, да го изкъртат. Говори, пише къде са. Продължаваме. Шега ми е, много ми е шега. Тук няма да слизам. Пълна е.
с лопата да ги ренеш. Ма направо да ги биеш. Са много обидливи. Обидливи. Мале, каква дума казах. Много са... Да. Мизерници са. Това е един от най-добрите ресторанти в Мърбия, като се да Бруно. Оля! И продължаваме. Значи сега е август месец, сега е пика на сезона. Тук пика на сезона, не знам кога пика, защото все си е пика. Като почнеш от април-май месец до от април-май месец до октомври месец плажовете са пълни. Тая година много рано почна лятото, а при нас е такава власт. Елевите. То в цяла България е пълно. Проблемът е, че ги толерират повече от гражданите на самата държава. Това е проблема. Няма да говорим. То прави гимнастика, прави имаш нужда. И аз имам нужда. Крака спре да ме боли. Това от храпчето. Така. Сега отгоре ли да минем или отдолу по челингитата? Челингитата и те са отворени, надали има някой да яде. Или горе да минем през заведението. Парват. Тук това е само готино, нищо повече. Иначе е симпатично, много път съм седал тук. Горе пише. Главата е зле. И то удар, къде поех ония ден, майници още ме боли. Знаеш каква си нямам отзад? Такова падане не бех прил. Аз те си падам, ама такова не бех прил. Чакай да гледам, че па мога да падна. Може да е членчета? Ето тук сега ще пекат риба. Смесите. Ти видели как се изтръсках с ролерите, бе? Мале, сега що ме подстихте за тази глава да почне да ме болея? Вие. Тук още е затворено. Не е затворено, нямаме първо карта. Не, първия клип ми е. Знаеш какво задна такова? Знаеш как талпа паднах? Така туп. Директно си се очистих. Тук са изложили рибата, но още не е изложено всичко. На шезлонгите 6 евро. По-евтино от България. Аз съм в топ курорт в Европа. Само това е филеотато. Не обичам риба.